солидарност, като ни подари ръчно изработени цветя от хартия. Организирахме и базар за цветница. Продадохме изработени от нас канелени бръчици с късмети, картички и гривни. Скоро започнахме да събираме и първите плодове на нашите усилия. Дарихме 600 лева за поставяне на леща на окото на Цанка и Вълната дома за хора с физически увреждания. Щастливи сме, че възрастният човек вече може да вижда. Дарихме играчки и книжки на децата от Центъра за настаняване от семейни тип за деца и младежи с увреждания. Дарихме 409 лева за лечение на онкологично заболяване на Майя Иванова от град Провадия. Обърнахме се с молба за финансова помощ и към всички PCPI клубове в света. Взехме участие в инициативата да изчистим България заедно. Организирахме среща с клуб PCPI Долго, град Варна. Обменихме опити и идеи, обмислихме варианти за партньорство и съвместна дейност. Участвахме в семинари и младежки обмени. За Деня на пенсионера връчихме поздравителни адреси на пенсионерските клубове в нашия град. Организираният благотворителен концерт е подкрепа на децата от Провадия, болни от муковисцидоза. Всички събрани средства ще бъдат дарени за лечението. През следващата година дейността на PCPI Провадия ще бъде подчинена на тази кауза. Имаме подкрепата на много хора и знаем, че заедно сме силни и можем да постигнем и невъзможно. Тази вечер ще ви зарадват с изпълнението си децата от цикъл предприемачество с ръководител Галя Николова и учениците от 6-ти клас с ръководител Пламена Калчева. Ще ви очароват със своите танци Радина, Вивиан, Лидия, Катерина, Станислава и Антонина. Ще се наследите на песните, изпълнени от Симона и Яна, а Владимир Пенев, Гриша Ганев, Радослав Урсев и танцовите състави на Мануел Гечев ще ви потопят магията на българския фолклор. Ще чуете изпълнението на Самира Мехмедова и Ния Антонова с ръководител Свилена Иванова.